Аз съм Диана Тарева Миткова и благодаря, че сте цикнали на най-новото ми видео. Така, просто ще започнем с едно много първо важно нещо. Извинявам се, че не качвах толкова много видеа, толкова дълго много време. Просто някой, не знам кой, някой ми блокира акаунта. Не мога да се го намеря, не мога нищичко. Нищо. Не мога да се намеря акаунта. Абсолютно нищо. Но вече го намерих и качвам видеята. Не знам как, обаче натиснах едно бутонче. Пише, искате ли да завърнете акаунта? Окей. Или не. Аз написах, натиснах окей. Върна ми акаунта изведнъж. Не знам, но ако някой ви блокира акаунта и ви излезе това, задължително цъкнете окей. Не цъквайте много нещо, така ще ви се завърне акаунта. Така, и се извинявам наистина много. Така, това като дойдох, че сега ще ходя на маникюр. Ще им правят маникюр. Цъквайте ми за втора част, ще им правят маникюр. Да. Това е първа част. Първо ще им правят един хубав маникюр, някакъв летен. Защото утре ще ходя на море, защото ще правя видео как ходя на море, как пътувам, нали, 6 дена. Ще правя само около 3 дена, защото това 6 дена ще е много дълго. Но нищо, мога 6 дена, ако намеря време, защото не се знае. Това беше от мен. Благодаря ви, че сте цъкнали на най-новото му видео. Благодаря ви. Довиждане!